Всеки от нас има своята уникална роля и неповторими дарби. Искаш ли да използваш своите, за да направиш света едно по-добро място? Smart Organic е водеща българска компания в сферата на здравословните биохрани. Нашата мисия е да създаваме продукти, които са достъпни за хората, полезни за здравето и са създадени с грижа към природата. В нашия екип всеки има своята важна роля. Внасяме суровини с доказан произход, произвеждаме качествени продукти и ги доставяме както на крайните клиенти, така и на доверените ни партньори по света. Работим заедно, за да създадем нещо значимо. Нашите продукти вече достигат до стотици хиляди хора в България, Германия, Румъния и много други страни. С твоята помощ можем да докоснем живота на милиони и да създадем положителна промяна заедно. Всеки в нашия екип има своята причина да избере Smart Organic. Ето какво ни мотивира всеки ден. Работиме като екип и приемаме предизвикателствата с усмивка. Обичаме нашата работа, защото клиентите винаги остават доволни от нашата мисия. Най-любимото ми нещо във фирмата е моя сплотен екип. Избрах Зелен заради приятелската атмосфера, която колегите могат да ти предложат. Обичам работата с машини и това ме мотивира да идвам всеки ден на работа. В Smart Organic държим на нашите служители. Предоставяме позитивна среда с поделени ценности, подкрепящ екип и социални придобивки. Ваучери за храна, вътрешнофирмен ресторант, достъп до здравословни продукти с големи отстъпки, допълнително здравно осигуряване, спортни активности и още много други. А ти, искаш ли да станеш част от нас? Бъди част от промяната. Присъедини се към Smart Organic.